взе замана и го тречи в десетката. Замана ще право в него. Санко Марин, па кой калибър ти е тигане? Тамань, убав калибър за едър дивеч. Тиганче. Дружино, ви река сега куша, тамань иди тук в мене. Тамань си викам, че праскам сурията и да го е тат в мене. Ай па чуче, мъглата изтопи някъде, бега и край. Тока ценга. Па вие, ще работите тук, става мазно в джика, бе, а? И оци такова претепал, бе. Ми питай кумшиката ти. То това като го видиш, не е да си таков като мене, сега ще умяшам ми, леле. Си бе па напред, бе, аз ви кажа да не те взема никъде, ама я, дявол ме излага. Язък ти за пушката. Коледжева я си запашал, не е мъглата, не Отшли е. на пушка. Еми, оти нищо не може да трещиш с нея. Па я, стигане, неям празно. Ще работи да, кой си утрепала за стигане, кой знаеш, що си наприл. Господи, чакай сега ти разкажа от само и начало. Тръгнайме, зване, а пуснеме кучетата през равно боре и се разделиме на кръговете. Чакай сега, аз съм нова и още не ми са ясни тия. Ще научиш, дойдеш по-честичко и. Убо, тръгнайме. Мафана, да ми спа при моче. Викам, иска се свърши и тази работа. Сестене, аз че ти си ти строва. Кукнаш, убо, ама ми се слуша нещо. Ръре, диша тежко, сумти. Викам, тоа Ване. Аби някой назор там е кукнал. Баш той, баш. Тоа Ване, тоа кукаджия. Ма викам, че го науча него. И сем поленка, депничката. Като заманаш стигане и трещиш некой. Боже господи, и кой ме ли пръщи? И викам, нека ти е се, нека ти е кукаджил нетен. И тамань го рекош, Иване се подаде зад мене. Да. И вика, с кой Маришанко думаш? Господи, Иване е тука, сега кой ле съм трещила. Ми кой пръщи, бе, кой? Ага, ида, вида, мечоко. Дали ти? Много си видела ти мечка в гората. За вас лъжа, за нас истина. Не те верувам. Лъжа. Чувай, Боже, на никой. Не те верувам и тебе. Убо, бе. Вие се сте надумали. Добре, надумали Слушай се. Да много видиш, да тогава ни продължа. Кам да вида, че оперирам, ама нема кам да вида. Голо кучета. Та, отидош и го бутнаш малко стигане, викам дали е умрел. Господи, голем джев мечок, ама страшлив. Ека разбра, че е по-страшлив. Фукна да бега, търчи, дриска след него. Търчи, дриска след него. Мечок търчи на нам, наш Ване търчи, като се изкатери на един църнак. Той не може да се катери. Това не. На два скока на Вие църнак. тогаче видите кой умея риба. Мамице. Леле, я ви кажа, че тази моята комшика оправия нема. Единственото убаво е, че тази отина с нея смажайме пушката и е фанала в много убав зар. Я пей тебе като пушка стигане, смажал си. Пращи стигана, ама твоята я гледай пушка пропуща. каков зар си фанала. Сега ги идеме па напреме по сията на ново. Кой знаеш, че трати ме с този убав зар ще е фанала. Некоя сем големо. Може се сте бе такви оцевили, да не е пред нас. Давайте се от този тиган, иска и нещо изпържиме в него. Не че го отраскам мечот. Вана бе, ти вече дием на някъде, мой таков ще си оттрентурил. Вие си вървете, да си търчете тук надолу по байрето. И аз си да отзадеци се скуткам на оджинецо, чия сега си пи на една ръчица, да вие си търчете. От кога протуриле, не бараш? Еми то това го видиш, не е да протуриш, това че е малко. Майко, пушинец и неден. Хайде ние с тебе, я те вода на посия па. Тук зад огнището си съм скрила троя ръчица с сабор. То ще изпие. Гътни малко, гътни, Чида, унесвестил се. Чида. Господи. Хайде, читай се, Хайде, там да Сане. скарат, хайде ние на посият. Сане, дожай.